Não, não. Уважаеми пътници, използването на електронни устройства може да доведе до смущения в радионавигационните системи на самолета. Ето защо електронни устройства, като персонални компютри и бежични преносими телефони, не бива да се използват на борда. Благодаря. Ladies and gentlemen, the use of electronic equipment by passengers may interfere with the radio navigational system on board the aircraft. Therefore, laptop computers and mobile telephone should not be used on board. Thank you. Сир Василев и неговият екипаж ви поздравявам с добре дошли на борда на самолет Хемус Ер, изпълняващ редовен полет номер 855 за Ларнака. Нашия полет до Ларнака ще продължи около 2 часа. Моля ви преди излитане да закупчете добре предпазните си колани, да поставите облегалките на креслата в изправено положение и да приберете сгъваемите масички. Бих желала да ви информирам, че полетът е за непушачи. Благодаря. Екипажът ви пожелава удобен и приятен полет. Good afternoon, ladies and gentlemen, on behalf of Captain Vasilev and his crew, I would like to welcome you on board our Hemus Air regular flight TU-855 to Larnaca. The flight time to Larnaca will be about 2 hours. Before takeoff, you are kindly requested to fasten your seatbelt, put the backs of your seats on the folding tables in the upright position. May we inform you that this is a non-smoking flight. Thank you. The crew wishes you a pleasant flight. Уважаеми пътници, преди излитане бихме желали да ви запознаем и с правилата за безопасност. Молим ви внимателно да проследите следната демонстрация. Ladies and gentlemen, before take-off, we'd like to acquaint you with the safety regulations. Would you please watch the following demonstration? Самолет Туполе 134 има 6 аварийни изхода. Основният изход се намира пред първия салон от ляво на борд. Аварийният изход се намира от ясно на борда в пилотската кабина. 4 аварийни люка с изход към крилата се намират в третия салон. В аварийна ситуация използвайте най-близкият до вас изход. The Tupolev 134 has 6 emergency exits. One on the right hand side behind the cockpit. The other one on the left hand side in front of the passenger's cabin. There are 4 sledges over the wings area. In case of emergency, use the nearest exit. Thank you. Всяко кресло е снабдено с предпазен колан. Нашият предпазен колан се закопчава и откопчава последният начин. Each seat is equipped with a seatbelt. Your seatbelt fastens and unfastens like this. Уважаеми пътници, част от нашия полет ще се проведе на водно пространство съгласно международните изисквания за безопасност. Ще ви запознаем с използването на спасителната жилетка, която се намира под всяко пътническо кресло. Вашата спасителна жилетка. Ladies and gentlemen, the start of our flight will be over water. International regulations require that we now demonstrate the use of the life jacket. There is a life jacket under your seat. This is the life jacket. Облечете жилетката през главата, така че бутилката с въглероден двуокис да бъде от външната страна. The jacket over your head with the carbon dioxide cylinder on the outside. Кръстосайте коланите около кръста си и ги завържете отпред под жилетката. Cross the straps around your waist and tie them at the front. Тръпнете рязко надолу капачката на бутилката, за да мответе жилетката. Pull down the knob cylinder sharply to inflate the jacket. Двата мощука са за допълнително надуване на жилетката или за изпускане на въздуха. The rubber tubes are provided for additional inflation on inflation. Използвайте свирката за привличане на вниманието. Use the whistle to attract attention. През нощта включете сигналната лампа, като издърпате шнура на батерията. At night, switch on the signal lamp by pulling the pin with the cord from the battery. Задувайте жилетката вътре в самолета без разрешение на екипажа. Моля ви да се запознаете внимателно с инструкциите за безопасност, които се намират в джобовете на креслата пред вас. Ако имате някакви въпроси, моля не се
Thank you.
Каламан. Yes. Не съм сигурен, но те са близко летища. Много малко ми смеха са.
information here, temperature in Larnaca is reported to be 25 degrees centigrade. Thank you. Thank you.
100 билет, дали е дотиван и завършта. Thank you.
Thank you.
така.